снимки. Упор съм малко, чувак. Видяхме. Кво си видял? Видял дед ми? Не. Това ги носкаш. Колко време са? 500 лева може и се измискнеш. И пък 250 евро. Какво иска? Точно ще е дал, знаеш кога? Кога пръдни густер Буртан? Аз на морето, на Варнава, четох едни книги там, разни простоти. Как, нали, по-дълго време да караш? Такой, пълно време толкова не ми пукаше, а бе, стои до мене някаква женска, такова мене не ми става. Кът ме набара една йога, кът жена, като зима, прави ни стойки, ни чудеса в палатката, така, кама сутра няма. То не, аз не мога ми спадне. Викам, а то значи си има предпазно такова, не от всякъде. Аз преди като тръгнах да снимам по заведенията, и ба, той не мога ми спадне. Пълно време си викам, бе, това се умра така. Ти сега като снимаш, да не е направо по новините? Не, бе, не, аз се снимам за мене си, се пускам си. Аз ще ти кажа и друго си. Значи аз имам един такъв случай в Испания, дето казах преди малко. Да. Човек, една година по-малко от майка ми. Една година по-малко. А? Я фани малко там. Има, да. Има ляп. Развон ти. Такъв хубав секс, аз не съм сега. Съм че идеш пукан. Да, като аз с повече... 10 години по-голяма от мене съм бил. Тя стегната човек, още на 20 години. Тя не ги знае да отвизам и вътре в квартирата ми. Тя ма се бича мен, аз съм. Стой тя, прекрасни човек. Аз се бича мен, а тя се бича мен. Човек няма дията ударя, тя го гъфо на стайва. Що бе? Що си като котела? Па, тя се навежда. Гърба. Що? Навежда съм човек от свирчици и аз се опанах, влизах и я човек. Добре. Ясно. Равнение надясно. Чакай, малко италиански. Тя там малката обикаля ли тук, обиколка ли направи? Да, тя друга. Е, из Финландия е такива само руси да ги има. Не мога ги фаниш, трябва пияна да е. И старите финландки викат, тук вика хубавите жени са от руски и естонски происход, другите са тежка атлетика, нашите викат. Не ми е като относите, тежка атлетика. Не, не, хубавите жени в Финландия, руски и естонски происход. И аз стои, ма съмня едно време, дето славянките, те са, то нещо такова е имало там, някаква смеска. Ми прикат един език, де не мога разбереш, ма се учи бързо. Абе, като има жени, аз ще кажа бързо се учи език. О, пф, като има жена, да имаш нужда да говориш с нея. Абе, научаваш, да? Испанка, колко бързо започнах да възприема. Отначало по две думи не мога да запомня. То така трябва. Почнах по 10 да запомня. Така, човек. Откъде си откачва, да ли? Абе, човек, тя ми взимаше я къде, бе. Аз бях откачил за нея. Не, че го имаш. Аз исках за жена направо, бе. Викам, фокът е една година по-малко. По-малко от мен. Напияна ми, бе. Абе, кога напияна? Напия за вас. Мигах за нея. Кога не смеш, тя ми пеше, като е екстри, човек, от тук ми идва, човек, аз си казвам, защото ми идва човек, от тя са дърпа и слага устата, човек, от гълта, правеше ми кефът от всяка, като гледим да се къпим заедно с нея човек. Че вкусно де на тебе? Да гади лицата, да гади циганче, и то скупва пъртина. Много туриш на башенно. Аз са таковах с една французойка във влака, свира се с кавала. И тя ми вика, какво е това тук, такова бе, голяма тя, сигурно с повече 10 години по-голяма от мен. И аз си обяснявам, тук флейта, такова тя, ама сутринта няма никой във влака, аз във Франция си пътувам напълно без билети навсякъде. В Испания не става, той има едни патерици, там като докъде не ти мушнеш билета, а ти отвори, не мога миниш. И та французойката, аз кое разправих, че на английски си прикаме, масажи викам правя това. Охо! Ела, виж, тук имам един замък, това нова. Айде, като дойдох една седмица, не мога да се тръгна от нея. Всичко ток. Вика, стой тук, като такова, идвай. И сега ще хова пак при нея. Ма ти тя с малките дрислите, тя с... Ще ги уча, как да се правят свирки. Има и учени такива, нали, ама... То... Тия старите, старото злато е друго.
Гледай тук дясно снима и погледам. Дясно е, дясно ти снима. Час, час.